Американски изтребители водят въздушни боеве с български МиГ-29 в небето над Пловдив. Всичко се случва на авиобаза Граф Игнатиево в мащабно учение на български и американски воени. Там е екип на БТВ, Габриела Платанова и оператор Евгений Генов с ексклузивен репортаж. Учението се провежда паралелно с тренировки на НАТО в Норвегия и след мащабни учения в Естония. Българското домакинство на 148-мо авиокрило от Националната гвардия на Миннесота е договорено преди година и няма връзка с кризата в Украйна. В съвместната тренировка и съвместните полети ние да усвоиме нови тактики за действие при различните задачи, които изпълняваме, и да сме в състояние да нашите летци да придобият този опит, който имат американските ни колеги. И докато българските пилоти се готвят за въздушните битки по карта, американските им колеги програмират целия полет. Това, което сте прихванали, е МиГ-29. Да, но е само тренировка беше. Много забавно всеки ден да правим въздушен бой с българските пилоти и откриваме колко са способни и колко маневрен е техният самолет. Американците и българите ще тренират още 10 дни. Участието в учението не отменя основното задължение на българските военновъздушни сили по охрана на въздушното пространство 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. В последния месец случаите на вдигане на дежурните изтребители по тревога са намалели. За БТВ новините от Граф Игнатиево, Габриела Платанова.